všetci dve vyšli na prvé. Čo sa im ovo stavím, ovo stavím, ovo stavím. A popredu všetko. Čo zvore? Má tá šapka, nebude prečná mať? Ne. Ponovotrátne mať tam. To je moja šubler, môže byť tam aj modej zmer. No to je ten šubler. Ja si jem šubler, mikrometr, fofi sa sičko jem. Ale čo? Ale? Môže, da deš dej zmera. Да, видя. Е, там майма един, я обиколи отзад. На малката вратичка е. На малката вратичка беше, сега не знам къде е. Бомбата е тука, да. Оп, вътре на малката е, на малката е. Не, с калашника, момчета. На процепа е, на процепа е. Е, там е. Можеш ли пъде да видиш вратичката? Добре. Дали? Ама там имаш още един момчето с калашника, е там. Опа, там е, там е, там е. Къде? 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 Там ли? Добре. Ами аз гледам да го... Байми, че идва! Къде? На вратичката. На вратичката, добре. А, той го уби. Да ми е, тука пред мен има един, не мога да си взема ъгъла. Ма аз имам един пред мене.
Тук съм, тук съм. Убий го, убий го. Среда как е? Браво, май няма повече, май няма повече. Ами май само до първата стена. В смисъл до първата стаечка и това е. Той Жорката ги взе, не, те са мъртви всичките, така и така. Аз взех двама в ляво, той взе още двама май. Оф, аз не си нагласиш часовника, кога се раждат, знаеш? Да, най-отвън, най-вдясно. Аз ще ти паза по диагонал. Жорка, а ние до първата или до втората стая мога влизаме? Добре. Абе, нямат ли хора с пистолети, защо никой не се ражда с пистолет? А знаеш ли колко време им остава, че забравих си пусна таймер? Окей, мерси. Чакаме, чакаме, хапнеме поне. А, да? Ма от толкова далече няма да се чуе звука. What the fuck, бе?
Не, бе, и застана и не му стреля на пистолета и аз се такъв. Абе, колко остана на бомбата? Там е отзад, отзад. Убит! Много е ясно. Убиха ли? А, спря, стреляли ли? Убит! Стана му студено на моя. Как се студено? Ма миналата игра успя. На слънце ли, защото го държах? Я ще опитам на слънце, аз ще гинам задължително студено. Я, бай ми, че ти първо. Не, копчето се натиска отстрани. Не от другата страна копчето. Копчето заваля по-нато. Ей, това копченце, виж, натисни го и влади на слънце по-нато. Ма пусти тази точка надолу да изпадна в копчето. Пусти тази точка надолу, да. И това си го напълни, как ти покажа. Къде ти ми държи там, ще държи там. Бай, ничи държи там и сега ти не му бият. Аз съм държа дръг. Не му бият него, тази страна държи. Така го държи. Нека да не се случва. Това няма ли начин, някакъв начин по-лесно си ги вада, бе? Така много трудно се вада. Еми, тега го е знам. Няма. Не искам да натягам пружината. Ми напълним от гаси и ги стреля. Няма не ще. А, не мога ли да скапча цел, бе? Не, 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 не. Ще напълни с тази топчета. И сега трябва, не, заради, служи пълнителя.
Заради. Не, бе, не, бе, не, не, махни пълнител. А, така да падне. Не, и сега служи пълнител и стреля да го изтвори. И след типа нямаш гъс. Сега ако дъркнеш този път и, и пистолета на дуба не се закидеш някой път. Кой стана? Анулираха това, нали? Нормално. Не, този е който руши, който трябва да пика бомбата, аз няма го. О, Мартин, аз не го жаля. Ама ти трябва по три, натискаш копчето, гледаш топчета и ти го стреляш гръб и не го отцели. Гледай топчета и според струята насочваш към него. Ага. Защото така като стреляш, ти ви стреляш не го отцели. Той си мина, то чуи се от къде го стреляш, но тъп. Слушай, се мърти взеха в бомба, толкова си. Живи са ли може би? Не, аз го обича толкова. Да, но живи два на това. И съм пико на първо кърпина. Какво? Еми, трябва да усетиш, че започва при стяга пружината. Ама не пренавивай след това. Добре.